Те са тук. Невидими. Сред нас. Небесните цивилизации. Вече сме склонни да приемем, че Тунгуския метеорит е бил човешко дело. Трябваше да мине цял век и в Сибир да падне истински метеорит, за да имаме база за сравнение и да се приближим до разкриването на Тунгуската загадка, казва физикът Вадим Чернобров, цитиран от руски медии. Най-невероятната хипотеза, че Тунгуския взрив е дело на човек, е изказана за първи път през 96-та година от германица Мартин Динде, който обаче се представя за ясновидец и това намалява нейната достоверност. В началото на милениума обаче тя е потвърдена в авторитетно научно предаване на BBC и в двата случая се твърди, че явлението е изкуствено предизвикана и направлявана кълбовидна мълния, като е посочен и конкретния причинител – ученият Никола Тесла. От тогава, повече от 10 години, всички улики, които водят към Тесла, са анализирани по-отделно от руски, американски и европейски учени. За неговата връзка с феномена са направени и няколко филма. Но кой е Никола Тесла? Започваме веднага, за да не губим време и казвам добър вечер и добре дошли на професор Рангелов и професор Филипов. Добър вечер. Професор Рангелов, кой е Никола Тесла? Както повечето велики хора и около него витаят различни легенди, много обичат да си го присвояват и сърби, американци. Всъщност малко хора знаят, че той е словенец, роден в едно селце Баня, в семейството на свещеник, вярващ човек, и започнал с учението си в Хърватска, след това отива в Австрия, докато накрая стига Съединените щати, започва работа с Едисон, скарват се двамата, защото един е много по-голям практик, другия го избива повече на теория. Едисон е комерциален изследовател, Тесла е с грандиозни желания за супер мега проекти и така те се разделят, всеки хваща своя път след това. Но, така или иначе, Тесла ще остане в историята на човечеството като човека, който ни е дал променливия ток. Никой до този момент не се сеща да използва променлив ток за битови нужди. Едисон настоява, че правия ток е нещото, което ще носи енергия на човечеството. Чакайте, я го обясните сега, променливия ток за нашите зрители. Какво му е предимството на променливия ток? Грандиозни са предимствата на променливия ток. Той се пренася много по-лесно, много по-лесно се управлява с нисък и висок волтаж. Може да го ползваме и за компютри, и за електронагревателни печки, и за кружки. Докато правият ток на Едисон не издържа конкуренцията и към момента променливият ток е стандарт цял свят. Да включа... големи загуби при пренасенето на постоянния ток. Това е било един от големите... не се въртете да ми се завие свят. Това е бил един от големите му дефекти, че трябвало да се правят няколко предавателни станции, за да може да се прехвърля електричество на големи разстояния, което е създавало оскъпяване на цялата тая мрежа. Много интересно твърдение в началото на нашата програма се прокрадна. Кой е автора на Тунгуския метеорит? Стотици изследователи, когато днес подготвяхме темата, са работили по тази тема. Голяма част от тях твърдят, че това е Никола Тесла. Дали е така, едва ли може да се каже еднозначно днес, въпреки че съществуват няколко хипотези. Едната е за космическо тяло, другата е за въздействията на високоенергетичните електрически полета на Тесла. Третия е от едни български автори, които казват, че това е намагнетизирано тяло от плазма, което се пръсва и заради това няма следи от него по Земята, когато влиза в електромагнитното поле на Земята. Много са хипотезите, но много по-интересно е от това, че Тесла прави експерименти, които започват да насочват към така нареченото геофизично оръжие, и всичките му разработки, те са над 40 патента в Съединените щати, са засекретени след неговата смърт 1943 година. Той умира в Нью-Йорк, урната с праха му е в Белград. В момента има скандал дали да остане в музея на Тесла или да бъде пренесена в специално построение Параклис, който са направили сърбите и които искат да го правят едва ли не светец.
Но не знам дали всички знаят, че той умира малко след като се отказва от така наречен филадефийски експеримент. Създаването на мощно поле, което да направи един военен кораб невидим. Значи, това е заедно с Айнщайн сте били поканени двамата, но Айнщайн като по-меркантилна фигура остава в играта, а те се осъзнавайки какво ще стане с този кораб, се оттегля и няколко дена след това, постъпвайки в болницата, не знам, нарочно или специално, умира. Така че там нещата също са голяма загадка. Значи, проектът на този кораб се използва така нареченото уравнение на Айнщайн за създаването на изкривено пространство с мощна енергия. Целта на занятието е било да се създаде мощен енергетичен източник около кораба, който да го направи в един момент невидим за радари и за околни. Това добре, обаче какво се случва с хората на кораба и с част от кораба, част от хората загиват. Опичат ги, защото не са могли да контролират тая енергия. Значи това, което и по-нататък се използва в така наречената ХАРП технология, която Бойко сигурно ще говори по-нашироко. Веднага след това ще продължи. Значи това е по същия начин. ХАРП е като в лазерите да се натрупа енергия в магнитосферата, която изведнъж да се изпразва спонтанно. Сега, вярно ли е, че има и други подобни експерименти, освен този филаделфийски, както е наречен, с... нека да ги наречем засекретените, а не изгубените досиета на Тесла. Значи не само това. Имало и други експерименти, но искам да ви кажа, че интересен факт е и това, че след филаделфийския експеримент Айнщайн също си унищожава трудовете. Той ги изгаря. Какво е имал в тях, никой не знае. Значи той е стигнал също до такива едни заключения, че това е нещо, което може да стане неуправляемо. Гения целунат от Бог, така най-често определят Тесла. Но каква е тази целувка, професоре? Дали тя не е една от най-опасните целувки, ако имаме предвид оръжието ХАРП? Понеже започваме с целувките, ще започне и аз с една шега. Тя се е казвал, науката и жените са несъвместими. И веднага го обвиняват сексизъм, но това не е същото. Той просто каза, те са несъвместими в живота на един човек, в контекста. Той ли трябва да се отдаде на жените или на науката? Той е бил много харесван от жените, между впрочем, и това е известно като всеки балканец. Има такива елементи, които очевидно, както за всички гении, са свързани с пренос, даване на информация за технологии, които могат да бъдат използвани за лоши неща и за хубави неща. Тесла имал идеята, между впрочем, протоидеята за интернет е негова, да комуникира по целия свят с енергия. Това е била една от основните му идеи. И това, за което вече говориме като експеримента ХАРП, да го наречем така, Аляска, едно огромно пространство е взето от мощни електромагнитни антени, които се опитват да въздействат върху земните обвивки, казано най-общо, което означава, че това може да бъде използвано и за добро, и за лошо. Веднага след големите земетресения в Суматра и в Япония тръгнаха част от тези конспиративни теории, че те са били предизвикани от въздействието на неконтролируемо. Да, на експеримента ХАРП. ХАРП всъщност означава High Aperture Radio Wave Program или нещо такова. Съкращението от първите букви е довело до това. На няколко пъти лабораториите на Тесла са сполетени от нещастни съдби. Той отива в Нью-Мексико, ако не греша, където създава поредната лаборатория, където отново има драми. Но разкажете да, и за значи, това. Значи там неколкократно бива унищожена цялата му оборудване. Искам да ви кажа, че Тесла е един от хората, които може би за пръв път е получил някакви сигнали, които той е настоял, че това са от извънземни. Радиосигнали, които той мисля, че са от изкуствен происход. До голяма степен Тесла е говорил, че той получава информацията от някъде. Това, което ще говорим по-нататък в така начин е ченелинг, информационни полета. Значи той е от малкото гений, който не е крил, че има някакви контакти. Че е осеняван от някакво информационно поле, това му се дава като информация. И войната му с Едисон и с големите крупни там финансови акули, точно това е сполетяло го е унищожаването на цялата му техника и всичките му ръкописи.
И може би част от тези ръкописи и тези тайни ще останат дълго време още засекретени, тъй като той е достигнал до много технологии, които са били вредни или са били използвани за въоръжение. Вие сте професори, научни работници в две различни среди. Но ако сега ви попитам, кои от изобретенията, познати ни до сега на Тесла, бихте определили като най-значими, можете ли да ги степенувате, професор Рангелов? Със сигурност мога да ги степенувам, освен променливия ток, за който вече стана дума. Тесла е генератор на идеята за микровълновите инструменти, това, което всеки от нас вече има вкъщи като микровълнова печка. За те не радарите, са най-полезните, между другото. Във всеки случай са използваеми масово. Да. За той протагониста на радара всъщност. Да. Негова е идеята за радара и за антирадарните системи, за които стана дума. Това, което наричаме днес технологията стелт. Ренген открадва от него откритието за ренгеновите лъчи и го патентова на свое име. И това е известно. Той казва, Хикс лъчите са мой обект на изследване. И как бихте ги степенували вие, професор Филипов? Ами аз бих повторил това, което казва Бойко Рангелов. Не го повтаряйте, искам да чуя вашата класация. Искам да ви кажа, че преноса на енергия без проводници, това, което той е създал, също голямо откритие. Интернета, което споменахме преди малко, т.е. боравенето с информационно поле, което да може да обслужва всички. Ето това са прототипите, които може би в инженерните науки хората са по-запознати от тези неща. Но искам да ви кажа, че в основата на преноса на енергия, която той залага, е именно това, което аз ви казах с работата му с Айнщайн. Защото за пръв път тогава се опитва да се създаде изкривяване на пространството чрез голяма енергия. Това до тогава никой не е въобще не му е минало през главата. Свободният достъп до енергията на атмосферата и ионосферата. Така наречената нулева енергия. Това. Нулевата енергия. Значи, нулевата, той винаги е настоявал, че от вакуума. Значи, интересната история на вакуума е много странна. Значи, Айнщайн, когато създава специално. Чакайте само за една секунда. Професор Рангелов, каква е тази усмивка, която виждам на лицето ви? Щях да кажа същото, което вие казахте за това, че Айнщайн е казал един проводник до ионосферата и всеки в света може да ползва безплатна енергия. Разбрах. Професоре, продължете. Значи Айнщайн, когато създава специална теория на относителността 1905 година, изгонва вакуума от физиката. Но 1916 година, когато създава така начината обща теория на относителността, той осъзнава, че пространството и времето без вещество не може да съществува. И тогава той тихомълком се отрича от това, което е направил 1905 година и връща така наречен физичен вакуум. И тогава с Тесла вече се сближават с идеята, че от космоса може да се тегли огромно количество енергия. Това е било едно от дълновидните неща, защото разбирайки, че пространството е изпълнено не само с материя, но и с физически вакуум, това, което говорим, значи 95% от Вселената ние не наблюдаваме. Значи там 27%, 23% е мъртво, така че тъмно вещество и 57% е тъмна енергия. А тая тъмна енергия е физическия вакуум, който тогава и Тесла и Айнщайн са разбрали, че го има. Вечната дилема, би ли съществувало доброто без злото, тъмнината без светлината, материята без антиматерията, до която вероятно и Тесла имало достъп. Но още интересни открития на Тесла. Аз, например, се изумих, когато разбрах, че Тесла е човека, който е открил дистанционното управление с радиовълни. Малко повече за това ни кажете. Едва ли нещо сериозно мога да добавя, тъй като дистанционните вече са толкова масово разпространени. Точно защото са масово разпространени. Да, че хората ни обръщат внимание, те са свикнали като нещо ежедневно да борават с тях, но трансформирането на електромагнитни вълни за всякакви цели продължава да е, как да кажа, едно от най-загадъчните неща. Представете си компютъра ви, вие го включвате на система Standby, изключи се, и той след време се изключва сам. Как става това? Защо се научава той да се изключва сам? Очевидно, нещо вътре му дава този импулс и това е фактологията, с която всеки се е запознал днес. Всичките тези iPhone, iPod и други джаджи, с които си служи съвременното човечество, гравитират към точно това. Но понеже стана дума за доброто и злото, може би след малко ще опишеме антитезата на Харп,
ХАРП е насочена към Вселената, към космоса. Уж. Докато, да, докато контратезата, която руснаците мощно развиват, е насочена към дълбините на Земята. В такъв случай ви предлагам да направим кратка пауза, да съберем мислите си и да се върнем точно с продължението на разговор. Тесла е едва вторият и последен за сега гений на човечеството. Първият е Леонардо да Винчи, казва Юрий Мазурин, който изследвал инженерното дело на великия учен. Тесла поставя началото на електрификацията на планетата. Той разработва системата на променливия ток, създава модели на електромотори и високоволтови трансформатори, които днес са в основата на световната индустрия. Благодарение на него нощем се осветяват пътищата и градовете. Той е създателят на радиото. Тесла конструира първите механизми с дистанционно управление чрез радиовълни. Той измисля електромотора, спидометъра, луминесцентните лампи и още стотици други устройства. Общия брой на неговите изобретения е над 1000. Но никъде и никога няма да бъде направено достояние на човечеството уникалното му откритие за добиване на вечна свободна енергия, струваща 0 долара и 0 цента. Никога няма да се случи това. Енергия, която да струва 0 долара и 0 цента на планетата Земя, ако нещо не се случи. Но да продължим с антитезата на ХАРП. Антитезата на ХАРП е така най-странно концентрирана в съветския полигон за прогнозиране на земетресения в Гарм, Узбекистан. Там руснаците изработват същото устройство, което използва и ХАРП, само че то е насочено към земните дълбини. Там се вкарват електромагнитни импулси с огромна мощност, с цел да се разкрие дълбоката структура на земната кора и по-надолу, на земните недра, за да може да се окаже има ли изменения в физическото състояние на веществото и това не води ли до евентуалните земетресения. Което на теория като че ли е абсолютно... Абсолютно логично. Тук няма никакво антинаучно или ненаучно като подход. Руснаците достигат с лекота от порядъка на... Пак въпроса от апаратната, че говорихме и не го чух. Зрителите вероятно се интересуват от много неща. Проекта МОН... Магнитохидродинамичен... Да. Запомнете го, това вие продължете. Да. Да. Те вкарват електромагнитни импулси на дълбочини между 20 и 40 км и успяват да просондират такива дълбочини, т.е. да извадят информация за физическото състояние. Тесла казва, дайте ми частотата на Земята и аз ще я преместя. Точно така е. Това е приказката. Оттам започва идеята, която се реализира. Но покрай посещението ми в Гарм, където видях този генератор, се заговори мощно за геофизичното оръжие. И това е една от темите, които винаги са будили интерес, защото Русия първа разкрива идеята, че е работила върху такова оръжие, най-вече сеизмично оръжие, което има за цел, чрез създаване на вибрации в Русия, да предизвика земетресение в Съединените щати. Лично съм присъствал на представянето на теорията на този експеримент. Тя ни беше поднесена от ректора на университета в Краснодар преди, може би, повече от 15 години. Да не сме били по едно и също време. Аз бях там 83-та година лятото. Не, това беше след революцията, така или иначе, както казвам. Ага, след разпада. Да, и тогава човека, абсолютно аргументирано, човека се казва академик Владимир Бабешко, който беше най-младият академик на Руската академия по това време, 30-на годишен, който абсолютно логично изведе теорията за това как подобни ефекти могат да бъдат наблюдавани на големи разстояния и показа устройства, които са били разработвани за тази цел. Бяхме заведени в едно много отдалечено място от Краснодар, където се намират така наречения вибратор на Руската академия, все още принадлежащ на академията. Между впрочем, всеки от моите студенти знае за системата VibroSeis. Това са едни платформи, качени на камиони, където с пневматични устройства се задават вибрации, т.е. удари върху земната повърхност, с които се правят търсенията и проучванията на нефт и газ.
От тези миниатюрни дълбочини, стигащи до 3-4 км, Бабешко изважда теория, която показва, че такъв ефект може да се реализира от руска територия в Калифорния, където ако има натрупана енергия, тя би могла да бъде побутната и да се случи земетресение на разлома Сан-Андреас. На въпроса ни защо се отказахте от това оръжие, отговорът беше за мен и странен и логичен. Казаха ни, енергията, която ще употребим, за да генерираме такива вибрации, е в много по-голямо количество, т.е. не ни достига такава енергия, за да транспортираме достатъчно силен сигнал и въпроса с синхронизацията на тези вибратори не е проста работа. Разбрах. Решили се да спестят заличаването на човечеството. Значи, един от големите проблеми с това оръжие е също така чакайте, неконтролируемост. Въпроса на зрителите не пропускайте. Проекта Монтолк. Значи, това е взаимодействието на магнитосферата с всичките тези явления. Значи, когато той започна да говори за ХАРП и за всичките тия ефекти, значи, започвайки експерименти, ние не сме наясно докъде един такъв каскаден процес може да стигне. Това е също както с атомната бомба. Направена е атомната бомба, но не може да се контролира процеса. Това е Чернобил, това е Фукушима и така нататък. Тръгва една каскада, ние все още не може да я спреме. Също става и с ХАРП и с тези модели. Ние в момента не знаеме земетресенията как корелират с поведението на магнитосферата, как всичко това се движи. Тоест, ние сме загубили понятието за синергетизъм, т.е. за единство на природата. Т.е. ние мислиме, че като чукнем магнитосферата, само ще предизвикаме бури и урагани, а се оказа, че ние можем да предизвикаме и земетресения, които могат да станат и неконтролируеми. Т.е. да не знаем и къде ще отидат. Т.е. това е страшното на климатичното и сеизмичното оръжие. Тези неконтролируеми ефекти. Т.е. ние отваряме Пандора, но не можем да я затвориме. Явно науката трябва да мине на един нов етап. Нов етап. България в целия този контекст. Една минута, професор. За една минута ще кажа две по... Ще продължим следващия. Да, разбира се, по-весели неща. Когато в Съединените щати 82-а година казах, че в България излязла книгата «Геофизичното оръжие», моите колеги ме гледаха с изумление и казваха, в Америка това не може да се случи. Написа я един преподавател от Софийския университет, Иван Порталски, и тя беше публично достъпна. След това и ние като македонците изведнъж се оказахме, че сме българите. Т.е. че са първите хора, използвали геофизично оръжие в историята на войните. Всички тия заграждения в старопланинските проходи, където византийската войска не смее да влезе, защото знае, че няма излизане всеки път, когато това се случи, от времето на Хан Крум до цар Самуил включително. Българите използват изкуствено създадени прегради, които с едно повдигане на градата, целият обем от камъни се свлича надолу и помита византийската. Уникално геофизично оръжие. Абсолютно. Използва силата на гравитацията. Финални думи. Тесла. Значи, Тесла е пример за това как човешкият мозък и човешкият ум може да постигне големи успехи и как може да му се пречи от обществото, от социума. Значи, той всячески му е било противопоставено на неговия гений. Именно в интерес на тези, които печелят от енергията, мъртвата енергия, защото говорихме преди малко за нулевата енергия, тя ще стане достъпна в момента, в който спрат да печелят от нефт, газ и така нататък. Защото тая енергия е безплатна, а ние замърсяваме в момента природата. Ето науката това трябва да направи. Професор Филипов, професор Рангелов, благодаря ви. До следващия път. Следът ми. Колкото и абсурдно да ни звучи, но в света съществуват автомобили, които се задвижват с вода. Най-известният от тях е пясъчното бъги на Стенмайер, което достига 100 мили с един галон вода и можеше да е факт, ако 57-годишният Майер не умря преждевременно при странни обстоятелства. Още през 1888 година Тесла изобретява електрическия двигател и печели конкурс за изграждане на електроцентрала на Ниагарския водопад. Уестингхаус впоследствие купува патент за електрическия му мотор. Никола Тесла бил не само източник на вдъхновение, а гений, обичани от Бог. През 1899 година той открива начин да се откажем от изгарянето на различните видове изкопаеми горива за електроцентралите, както и от електропроводите, доказвайки, че като се използват електрическите колебания в ионизацията на горните слоеве на атмосферата, може да се получава свободна енергия.